Програмата за празникът на Димитро Град ще стартира още в края на месец август. Кулминацията ще бъде на 2 септември. Всяка вечер ще има концерт. В музикалната програма са включени изпълнители от различни стилове. За феновете на рока ще свирят групарите от сръбската банда Алогия. На 30 август на сцената на Централната площад ще излязат Райна и Борис Дали. Ден по-късно пък своето творчество ще представи фолклорен ансамбъл Пирин. Един от най-колоритните ансамбли в България – Традиционни български фолк изпълнение. И на 2 септември, когато е същинския празник, диматорагечани ще имат възможност да се наслаждават на музиката на графа. Така че надявам се да обхванем всички интереси и всички настроения на жителите. И тази година в програмата е предвиден пиано барно открито. Специален гост изпълнител ще бъде Ире Васкес. Кубинската певица, която от години живее и твори в България ще представи репертуара си заедно с своята музикална формация.